Момичета, имам огромна нужда от спасителна спа терапия за краката ми. Затова, хайде да я направим заедно. Добавям от билковия чай за крака от страничката на Lynette Tea Bags. Те са единствените по рода си в България, които предлагат билкови чаяни турбички за вана, както и за крака. И искам да споделя опита си за продукта с вас. Направих си домашна спа терапия и резултатите са просто магически. Ще ги видите малко по-късно. А сега малко за продукта. Първо изсипах в топлата вода от билковия чай, който в себе си съдържа различни билки, като невен, розови листа, мента, лайка и хималайска сол. Като невенът успокоява кожата ми и облегчава всякакви дразнения. Ментата придава невероятно освежаващо усещане, точно това, от което имах нужда след дългия ден. Розовите листа в чая придават страхотен аромат, но не мога да забравя и лайката, която успокоява и разхлажда, а хималайската сол детоксикира и хидратира, оставяйки краката ми не само красиви, но и свежи. Ако търсите начин да се поглезите от дома, определено опитайте тази спа терапия с билковия чай. Не само, че краката ми се чувства страхотно, но и са супер хидратирани и мекички. А ако имате вана, спа терапията ще е напълно завършена.